А сейчас снимаю чек. Абе, мухло! Чао, ти! България, не искаш да покажа нещо интересно? Гледаш ли? Китайска работа, Я се така с джоба. Я, кажу. Направо за вибокса си ти, ей. Auto ви хора, Ти ако се иската просто тия граници няма така, не. Действи мачка, де! Ангеле! Ангеле! Абе, дай храната, ко снимаш само така? Храната прави борбата, ръката прави шамара. Искаш да видиш един шамар? Чакай да циганка. Кажи му, Максимал гъщи. Дай ме от бе, робот. Ти с камери тука. Каква е тази индустрия, бе? Ти от Япония ли дошли? От Китай ли, бе? Откъде, бе? Ниде има снимати канал, бе. Черен съм, ко да се прави? Ко ме снимаш? Като съм цигани, ко да не съм хора? Лягат. Ти като си цигари, като си българин, мляко ли пикаеш? Абе не, пия вода без да пикая. Снимай. Мляко ли пикаеш? Але, бейби. Как да се запознаем? Леко дупка. Да не си пила 2-3 бири, на жив зазвариш.